Здравейте отново от Брюксел. Новината днес тук е, че за пореден ден няма новини, поне неофициално. Както вчера беше отменен брифинга на финансовите министри от еврозоната, така днес 27-те финансови министри от Европейския съюз се срещнаха и си заминаха без да дадат официална пресконференция за журналистите. Очевидно, заканата на Брюксел от доста време, че трябва да се наложи по-строга вербална дисциплина, се изпълнява и е пълно мълчание в навечерието на Европейския съвет и срещата на върха на еврозоната утре. За сметка на това циркулират огромно количество слухове, спекулации, неофициални източници обясняват различни варианти за решение на спорните въпроси и медиите публикуват, разбира се, тези неща при пълното мълчание на официалните институции. Това, което става ясно на този етап, е, че часове преди началото на срещите на лидерите, най-спорният въпрос продължава да бъде как да бъде увеличен размера на спасителния фонд за еврозоната и ЕФСФ, така че да не се налага страните от еврозоната да внасят допълнителен капитал в фонд, така наречения ливаридж. Обсъждат се различни варианти. Може би със сигурност можем да кажем, че вариантът фонда да бъде подкрепен от Европейската централна банка е отпаднал поради абсолютно категоричната съпротива на германския Бундестаг. Канцлера Меркел има мандат да преговаря за увеличение на фонда, но не и ако това води до ангажименти на ЕЦБ. Остават други два варианта, по думите на холандския финансов министър Де Ягер, но какви са точно тези два варианта, той не обясни. Това, което знаем отпреди, че има опция ЕФСФ да играе ролята на застраховател на дълговете на страните от еврозоната, той да застрахова 20 до 30% от дълговите емисии на страните от еврозоната. По този начин това би ги направило по-привлекателни за инвеститорите, защото ще имат гаранции, ще имат сигурност. Това на своя ред означава, че страните от еврозоната ще могат да набират средства на финансовите пазари, а за услугата ще плаща такса на ЕФСФ, от което съответно фондът ще печели. Идеята е по този начин неговия размер, който в момента е 440 милиарда евро, като част от тези пари са ангажирани в спасителните програми към Гърция, Ирландия и Португалия. Спасителният фонд да се увеличи до различни са цифрите 1 трилион, трилион и половина, дори 2 трилиона евро, така че да може да изпълнява всички нови функции, които наскоро бяха одобрени от всички страни членки на еврозоната. Представител на ЕФСФ, който беше тук в прес-центъра, неофициално обясни, че съществува вариант да бъде създадено така нареченото средство със специална цел. Това е едно нарицателно, което често тук в Брюксел слагат на неща, които все още не са много ясни какво трябва да представляват. Но въпросното средство със специална цел, което може да бъде създадено от ЕФСФ, може и да бъде създадено от друг, но ЕФСФ ще участва в него, ще привлече други участници, други капитали, например Международния валутен фонд или, както каза източника от ЕФСФ, защо не Китай, Сингапур и други държави, които биха проявили интерес. Според него мислите на МВФ вървят в същата посока, т.е. има вариант Международния валутен фонд да придобие някаква по-сериозна роля в спасителните операции в еврозоната. Абсолютно всичко обаче очевидно оставено на лидерите. Те трябва да се споразумеят, да вземат решение. Най-вероятно това няма да стане утре. Утре просто ще има детайлни обсъждания по спорните въпроси. Слава Богу, отпадна поне един. Гърция ще получи 6-тия транш от спасителния си заем. Другия много важен момент, който трябва да бъде решен, са преговорите с частния сектор. Какви загуби ще поемат частните финансови институции от преструктурирането на гръцкия дълг? Вече се говори за 50 до 60%. Въпрос е дали до сряда, когато Франция и Германия се ангажираха да има окончателно решение на всички тези въпроси, ще има приключени преговори с частния сектор и ако те не са приключили, на какви мерки са готови в този случай страните от еврозоната. Това обаче вероятно до голяма степен ще се изясни в рамките на утрешния ден, когато ние отново ще сме тук и ще следим Европейски съвет и срещата на върха на еврозоната.